естествения враг на неприятелите в царевицата, царевичния стъблен пробивач и помъковата нощенка, а именно на трихограмата. За да определим началото на летежа и кога да колонизираме трихограми, използваме полови феромони, уловки. Днес ще поставим феромонови уловки на всички полета на сортови семена на Разград. Това са 20 няколко полета в две землища, Смирненски и Тетово. Поставянето на феромонови уловки ще позволи да се направи мониторинг на полетата с цел да се планира първото колонизиране на трихограма. Първо се появяват мъжките пеперуди, след 3-4 дена женските. Появят ли се мъжките, феромона излъчва миризма на женска, която е готова за копулиране. И той се подлъгва и влиза в уловката, каца, лепи се на лепивото дъно и ние виждаме, че е почнало летежа. След това знаем, че след 3-4 дена ще се появят женските, 3-4 дена на полово съзряване и ще почне яйцеснасене, за да можем да определим кога е точният момент да направим първата колонизация на трихограма. Трихограмата ще внесем около 4 дни максимум, след като се хванали поне 4 мъжки пеперуди. Тоест, времето на тия 4 дни са на полово съзряване, появяването на женските и трябва да сме преди яйцеснасенето. Примерно един ден. Да може да имаме излюпване, при първото яйцеснасене да имаме излюпена трихограма, която да почне да оперезетява яйцата на този неприятел. Както вече казахме, тук на този блок нямаме ветрозащитен пояс и няма друг вариант, освен да забием едно колче. И понеже имаме път между двата блока, няма как да го забием на пътя, затова тук 20 метра навътре ще го забием, за да може да закачим феромоновата уловка. През ден, през два, Стефан, главният агроном на сортови семена, почва да следи за неприятели и да ни изпраща снимки на указания от нас телефон. Ние определяме вида на неприятеля и като се съберат 4 неприятеля, идваме, проверяваме за яйцеснасене. В тук двете землища и в Кобрат вече имаме три поленца, семепроизводни. Там задължително също ще поставим. Много е важно за семепроизводството, пък там вече ако имаме загуби, те са колосални при тези скъпи семена и при всичкия труд, който се хвърля за семепроизводство. Освен за царевичен стъблен пробивач, на слънчогледа имаме оговорка с Мариела Йорданова да сложим заливадна пеперуда. И в случай на нападение, нали, ще колонизираме трихограма и в посевите с слънчоглед, защото районът е такъв и за памукова нощенка. Много е важна бързата реакция и колонизиране на трихограма на време, за да не се повтори ситуацията от миналата година с огромни загуби за зърнопроизводителите. Последните години популационната динамика на неприятелите е възходяща. Знаете, че стърнища вече не може да се пали. Забранено е. Нямаме тия зими по минус 15-20 градуса, за да замръзват и да загиват. Стъблопробивача зимува в растителните остатъци. Нощенката, ливадната пеперуда, там и други неприятели са в горния слой, 6-8 см на почвата. Нямаме такива зими. Късите сеитбообороти, които се практикуват последно време. Всичко това са предпоставки за намножаване и естествения фон на тия неприятели е много голям. Така че най-доброто, за борба с някакъв неприятел, това е неговия естествен враг. Не е някакъв химически препарат. Много често, не само на нашите полети, на други наблюдаваме царевицата, която е полегнала изцяло. А това се дължи точно на прояждането на съдовите, на стъблото и това полягане и след това прижътва абсолютно големи загуби. Не може да се прибере нищо. Ефективността, екологичността и ниските разходи при използването на трихограма са причина методът да бъде все по-предпочитан от земеделците. Дълги години не се обръщаше внимание точно на стъблопробивача и често се пренебрегваше този неприятел, но по този начин, както взехме решение да използваме трихограмата, се надяваме да са по-добри резултатите. Имаме едно твърдо ядро, което вече трета стопанска година ни се доверяват.